Част от Словото на Господа, което Слово се намира в втора книга на Царете, 14 глава. Защото е неизбежно ние да умрем и сме като вода, разляна по земята, която не се събира пак. И Бог не отнема живот, а изнамира средства, така че изгнаникът да не остане отдалечен от Него. Нека кажем амин. Амин. И ще ви помоля да вземете своите места. Уважаеми сестри и братя, в съвсем малко оставащото време аз не мога да развия цялата тема, която е изключително дълбока и сложна. Но искам да обърна вашето внимание върху думите, които една бедна жена от Текое. Тя беше текойска жителка според първите няколко стиха на 14 глава от втора книга на Царете. Тази бедна, обикновена, никому неизвестна жена, обаче умна, мъдра жена, се изправи пред цар Давид и изговори знаменити думи. Тя рече: защото е неизбежно ние да умрем и сме като вода, разляна по земята, която не се събира пак. А и Бог не отнема живот, а изнамира средства, така че изгнаникът да не остане отдалечен от Него. Бог изнамира план, за да не остане човека далеч от Него, за да не бъде творението му в състояние на изгнание. И в тези думи на тази текойска жена ние можем да открием ненадминатата Божия милост, Неговият план за спасение на човека. В откровението, което получи тази обикновена, никому неизвестна жена от Текое, чието име дори не знаем, тъй като не е споменато в Божието Слово, ние можем да открием и да припознаем блаженната Божия милост, ненадминатата Божия любов, съвършеният Божий план за спасение на човека. Всъщност, често пъти ние четем от Словото Божие различни случаи и понякога сами си задаваме въпроса: защо такива тежки, трудни за разбиране и за възприемане случаи са описани в Библията? Какво божествено има в тях? Случая, описан в 13 и 14 глава на втора книга на Царете, накратко касае следното. Давид имаше много жени, по това време беше нормално мъжете да имат много жени, защото това беше и част от Божия план бързо да бъде населена земята. Така че Давид като цар на Израел, от многото си жени имаше много деца, момчета и момичета, княгини и князе, и обикновено царят трябваше да избере един от князете от своите синове за свой наследник. Един от синовете на царя обикна една от дъщерите му, която не му беше родна сестра, разбирайте го правилно, до такава степен, че не можеше да се откаже от нея. Той можеше да отиде и да я поиска за съпруга, но той не го направи. Той не тръгна по правилния път. И накратко той използва насилие, упражни натиск върху своята сестра
И след като получи това, което търсеше според Словото на Бога в 13 глава, Словото казва, че той намрази Тамара с омраза по-голяма от любовта, която имаше в началото. До такава степен, че я изостави. И така опозорената Тамара трябваше да отиде в друг дом и нейният брат Авесалом я прибра при себе си. И това деяние беше изключително тежко и срамно. Авесалом, един от синовете на царя, решава, че трябва да въведе ред и след като скрои един план, уби насилника на сестра си. Това той нямаше право да направи. Според закона на древния Израел, правосъдие можеше да изговори само цар. Освен това, съществуващото правосъдие по това време изискваше око за око и зъб за зъб. Убийцът трябваше да получи същото възмездие. Обаче Давид обичаше Авесалом. Той беше избрания негов син. Дори цар Давид готвеше Авесалом за свой наследник. Изведнъж неговия любим син извърши престъпление, което можеше да се накаже единствено със смърт. Око за око, зъб за зъб. Можете ли да си представите кървящото сърце на Давид? Той трябваше да изпълни закона. Авесалом, който знаеше, че няма спасение за него, макар че любимият на царя избяга далече, за да се спаси от възмездие. Словото на Бога казва, че цар Давид копнееше да отиде при Авесалом. Цар Давид копнееше. Той копнееше за своя син, макар че той беше престъпник и заслужаваше смърт. И всъщност в тази история, която непосветеният и недуховният човек ще каже какви ужасни неща пише в Библията, се крие откровението на Бога за Божия план и цел през вековете за човека. Ние можем да си представим, че Давид е преобраз на Бог, а пък слугата, който съветва, е действието на Святия Дух, а Авесалом е човека, който е спасен и върнат към живот. Защото историята е следната. Един от военачалниците и повика жената от Екоя, научи я какво да каже. Тя отиде при Давид и му рече една измислена история. Имам двама сина, скараха се, един уби другия. Според закона, живият трябва да бъде убит. Но така ще се прекъсне моето родство. Моля ти се за справедливост. Царя, който беше човечен, каза, ако това е истина, аз ще те защитавам, твой син ще живее. Тогава тя каза, о, това зависи за тебе, защото ти по силата на закона трябва да отсъдиш смърт за Авесалом. И тогава изговори заветните думи, защото е неизбежно ние да умрем и сме като вода, разляна по земята, която не се събира пак, а и Бог не отнема живот, а изнамира средства, така че изгнаникът да не остане отдалечен от него. Накратко историята е следната. Давид разбра Божието откровение и в своето царско величие той имаше право да наруши закона. Повикаха Авесалом и го възстанови. Ние сме тези изгнаници. Грехът отделя човека от Бога. По силата на греховете, извършени от хората, ние заслужаваме смърт. Божията справедливост изисква смърт и наказание за грешни. Въпреки всичко, Бог има план. От устата на една обикновена текойска жена излезе пророчество. Бог не отнема живот, а изнамира средства
така че изгнаникът да не остане отдалечен от него. Това е откровението на ненадминатата Божия любов. В 14 глава, първи стих се казва, че Давид скърбеше за сина си всеки ден. Там също се казва, че сърцето на царя се стремеше към Авесалом. В 13 и 14 глави от второ Царе ние откриваме три особени чувства, които изпитваше Давид към своя син изгнаник, обречен на смърт. А те са копнеж, скръб поради раздялата и също така стремеж. Копнеж, скръб и стремеж. Това изпитваше Давид към своя син, когато обичаше. Синът му, който беше осъден от закона. Закона изискваше смърт. Око за око, зъб за зъб. Давид трябваше да изпълни този закон. Обаче Бог промисли план. Давид промени своето решение. Един древен мъдрец казва, че план, който не може да търпи промяна, не е добър план. Целият небесен план, който се осъществи чрез Исуса Христа, всъщност е онова, което се закатва в този прословут 14 стих, че Бог изнамира средства, така че изгнаникът да не остане отдалечен от него. Тази заран искам да ви кажа, че Бог има специално отношение към вас. Той има копнеж по вас, тъй като ние и вие, всички ние сме Негово създание. Той копне за своето създание, което се отдалило от Него поради греха. Господ има стремеж към нас. Той първо нас е възлюбил. Този стремеж на Господа се изразява чрез осъществяването му на един план. Нещо повече. Той скърби поради факта на раздялата. В Гециманската градина Исус се отдели от останалите ученици. И Словото казва, че Той започна да скърби. Той скърбеше заради предстоящото, което имаше да стане. В Римляни 8 глава 7 стих се казва: понеже стремежът на плътта е вражда против Бога, и още в 6 стих: понеже стремежът на плътта е смърт, а стремежът на духът е живот и мир. Стремежът на плътта на брата на Тамара беше смърт. Авесалом, колкото и да беше добър и изряден, красив и силен, не можеше да измисли нищо друго, освен смърт и отмъщение. Обаче стремежът на духа е живот и мир. Бог е дух и истинските поклонници се кланят с дух и истина. Духът има план за тебе, а той е живот и мир. И ти обречения на смърт, и има шанс. Ти осъдения заради греховете ти. Бог промишлява за тебе план. Има изход за тебе. Бог ще те върне от изгнанието. Днес ние сме като изгнанници, отделени от Бога, както Авесалом беше отделен от своя баща и от царството. И всъщност това е земята. Това са хората, изгнанници от своята родина. Това чувство на повечето от нас не е познато, но попитайте бежанците. Попитайте мигрантите, които макар да бягат поради различни причини, изживяват стрес, тежка ситуация, отделени от своята родина, отделени от своите близки, отделени от своя дом. Попитайте Виталий, попитайте брат Христо, попитайте брат Андрей, попитайте Трифа или тези момчета, как се чувствате като изгнанници.
Това изпитваше Авесалом. Той живееше далече от бащиния дом. Нямаше шанс да се върне. Днес цялото човечество е в подобна ситуация. То е осъдено заради наследствения грях. Но Бог намери начин да спаси обречените и да върне изгнанниците. Моля, повтарите след мен. Кажете: Бог промисли начин как да върне изгнанниците, как да оправдае осъдените, как да спаси от смърт обречените. Той има план за теб. Нека бурно, драги.